Хайде да се чупим, че тук се размърдя. Внимание, клас! Ожила на хоризонта! И гледай как се е барнала. Сигурно извадила, че е парцали от гардероба на баба си. А за прическата нямам думи. Смотанячки, какво ще кажеш да преместиш в друг клас? Най-добре в друго даска, че не се свърш рейтинга. Айде стига бе, какво са заяли с нея? Ти какво да не си адвокатка? Митко, Кала, ами теста по физика? Дали още едно отсъствие или още една двойка към колекцията? Все тая. Ники, как търпиш това отношение? Я се вземи в ръце и се защити. Много ви е лесно, виждате ли, че психически искат да ме сринат. Да бе, това ни е ясно, но ако продължаваш да мълчиш, нещата няма да се променят. Даже ще станат още по-кофти. Що не вземеш да кажеш на класната? Аз сутринта видя, тя ме пита дали всичко е наред и... Кажи ми, че си споделила. Каза ли? Ясно, не се оплакала. И какво да й кажа, госпожо, подложена съм на психически тормоз. Ми да. Да, ама после нали ги знаете кефлите колко са отмъстителни. Аз мисля да ида да кажа на психоложката за твое добро. Иве, чакай, сама ще се оправим. Да бе, да, ще се оправиш дръжки. Защо не накараш майка ти да пусне жалба? Също го, половината клас. Говори с Васко, той изглежда разбран. Може да ти помогне. Ако искаш да ми помогне, до сега да го направя. Няма спасение за мен. Тихо, че клю-клю агенцията идва. Какъв ти е проблема? Ами, получих нещо и мисля, че ми е интересно. Ай си я се подмазвала. Каквото ще казваш, казвай и айде чупката. Училарката е решила да се оплаче на класната. И що мислиш, че ни интересува? Ами, каза, че ще посочи всички, които я тормозят. И какво? Класната нищо няма да направи. Ние сме и любимки. Майка й ще пуска жалба. Ей, ся стана мазало! Човек, не може да си позволим да ни накажат, ако влезе в автобиографията ми. Бай-бай езикова. Дари, ти нямаше ли идея? Имам, но трябва всички да си мълчим и да си пазим гърбовете. Става ли? Забърки, готини сме измислили как да разкараме очиларката от нашия клас. Сподели? Да бе, точно на вас ще споделя. Казвам го да си знаете. А нас какво ни засяга? Нищо, но ако някой ви пита, си траете. Другите знаят ли? Всички. Съгласни ли са? Ако не са, Кала и Митака влизат в действие. Виж, правете каквото искате, само не ни замесвайте в игричките си. Не можеш грижи зубор. Жал ми е за Никол. С нищо не е заслужила това отношение. Ами, учителите я харесват, имаш си по всичко, а и Марио от 7-ми клас е хвърли око и това супер дразни кифлите. Добре де, ама ми е гадно за нея. Но е забавно. О, как е, Васе? Всичко е точно. Исках да поговорим за нещо. Ако ще ми искаш кинти, нямам. Аз кога съм ти искала, бе? Де да знам, сигурно все някога си ми искала. Все пак исках да поговорим за нещо. Какво? Ама да не се обидиш. Давай. Ти пич ли си или... Ай, тая! От 7 години сме в един клас. И как не разбрахте, че съм затворен по характер? А и много сте ми безинтересни. Грубиян. Даяно, имаш ли още питанки? Всъщност, все пак исках да ти кажа, че Никол разправя, че си... Невъзможно. Познавам Никол от детската градина. Тя не е клюкарка за разлика от някои хора. Какво пропуснах? Ето, Даяно, вече има с кого да си клюкариш. Разбрах, че не съм желана в компанията ти, но помисли си какво ти казах. Как мина? При Антония и Адриана всичко е окей. Така им взех страха, че думичка няма да кажат. При Васето обаче ударих на камък. Не ми повярва. Всъщност той не е проблем. Не виждате ли, че живее в неговия свят и пожар да стане. Няма да мръдне, докато си доиграе играта. Сега стана да лъзнем само Кала и Митака. Според мен ще е лесно. Те без това нямат дишто чуларката. Някой знае ли къде са? По шкома. Точно при вас идвахме. Що? Да не сте попушили? Никога. Представи си дим от цигара да смеси с Марковия ми парфюм. Отврат! Какво правиш, ма? Знаеш колко струва? Хайде стигат с те коткодякали. За кого сме ви? Доста мислехме да ви кажем. Защото знаем, че палите от половина оборот. Но сте важни за нас и... И? Кой ще им каже? Две думи, очеварката е каза на психоложката, че е тормоз. Мале, сега кой я чака? Какво? Ще я смачкаме. Кого?
Брат, я слез на земята. Не чули как ни наклепа очиларката? Човек, хич не ми пука. Как така не ти пукаме, ако те изключат? Ще се включа в дело даскал. Ама не е само това. Казваме на всички, че са смотаняци. Само се закамате и нищо не правите. И сега ми пана пердето. Ще я покажа на тази какво да си смотаняк. И так, тръгвай. Къде бе, нали щяхме да ядем? Лесна победа. Стига, момчета, защо го правите? И питаш. Благодари, че си момиче, иначе... Защо не тормозите някой по-голям от вас? Защо има толкова лоши хора? Защото сигурно никой не ги обича.